Как да вземете кредит изцяло онлайн, независимо от това къде в България се намирате, с cashbox.bg. Влизате в сайта на компанията. Тук можете да намерите множество полезна информация за кредитите, но сега ще видим каква е процедурата за регистрация и онлайн кандидатстване. Избирате желаната от вас сума и периода за връщане на заема. С удобния калкулатор можете веднага да видите какви ще са месечните ви вноски за конкретния заем. Натискате кандидатства и сега и преминавате към нов прозорец, където във дясната част можете да започнете новата регистрация. В следващия прозорец въвеждате ЕГН, имейл адрес и потребителско име и парола. След като прочетете общите условия по услугите, потвърждавате, че сте запознати с тях и продължавате нататък. Вашата сметка или акаунт вече е регистриран, копия от данните имате на имейла си и е време да преминем към същинското кандидатстване, което е само в 6 стъпки. Първата стъпка е да потвърдите желаната сума за кредит и периодът, за който ще го върнете. В следващото поле въвеждате името и данните от личната си карта. Компанията, чиято собственост е Cashbox, има удостоверение като администратор за лични данни. За секунди отивате в следващата страница, където въвеждате телефонен номер и адрес. Нататък е мястото, където въвеждате данни за бита и финансовото ви положение, както и местоработата ви. Това е! Преглеждате данните и потвърждавате заявката. След не повече от половин час в работно време получавате отговор от Cashbox по имейл или чрез SMS, а необходимата сума може да бъде в джоба ви почти веднага след това. В личната ви сметка в cashbox.bg можете да следите актуалното състояние на кредита ви, колко пари сте изплатили, колко ви остават да върнете или кредитния ви Cashbox рейтинг. Всеки заем, изплатен без закъснение, повишава вашия Cashbox рейтинг, а това означава, че получавате улеснена процедура за кандидатстване за следващ кредит с преференциални условия, като по-високи суми и по-нисък лихвен процент. Следващите заеми се заявяват изключително лесно през удобния панел, който предлага и множество възможности за изплащане чрез дебитна или кредитна карта, PayPal, ePay, банков превод, EasyPay или кеш терминал. Cashbox ви осигуряват финансово спокойствие по най-лесния и бърз начин, точно на време и без усложнения. Използвайте cashbox.bg, продукт на Z-Metrics.